Здравейте, водни знаци! Добре дошли в канала. Това е вашата седмична прогноза за периода 28 септември, 4 октомври. Като ще започна първо с раците, какво да очакват през настоящия период. Това са вашите сигнификатори. Какво излезе тук? Картата на цепене, пажът на пентаклите или вестоносецът, защото в тарото знаете, че пажовете носят новини. Това е новина, възможно е така за работа, за курс, за учение. Това е млад човек. Да видим защо. Може би е свързано с отдавна ваше желание, което много-много го искате и най-накрая то да се изпълни. Да е свързано с интернет, с разширяване на вашето познание, с обучение в чужбина, защото и кралят на жезлите е свързан с това нещо. Имаме асото, което ще ни даде едно така импулс за действие. Ще бъдете активни през седмицата, раци. И ще празнувате. Ще имате поводи за празнуване, ще имате поводи за наздравици, за събиране с приятели, защото нещо ще се случи, което ще ви изпълни с ентусиазъм, с радост. Най-накрая нещо се случва при вас, но... Но може би загърбвате така минал период. Загърбвате минал период на загуба, на емоционално разочарование и имате възможност да поставите нещо стабилност в живота си. Възможно е да сключите подходящ договор за работа, за ново партньорство с този крал тук. Някакви бизнес делки, свързано с вашия комфорт, ще търсите комфорта. Така че смятам, че повечето от раците или ще се захванат с някакъв нов проект за строене на къща, примерно, някаква сграда. Ще поставите началото на нещо в живота си и ще загърбите този период на загуба. И тук ще има някаква пречка обаче, финансова. Възможно е да не можете да си позволите чак толкова много разхищение, примерно. Ще имате някаква пречка, но чисто финансов характер. В същото време, вижте, ще искате да бъдете видяни, забелязани от околните. О, да, определено много успешна седмица, свързана с член от семейството ви, може би. Възможно е да се прехвърлите да живеете на друго място, да си купите къща и да се завърнете в бащиния дом. Но все още умувате как да стане това нещо, но ще бъдете определено доста успешни и по някакъв начин забелязани и в центъра на вниманието. Абсолютно в центъра на вниманието ще бъдете раци. Смъртта излезе тук, което означава, че идва промяна при вас. Промяна през следващата седмица. Възможно е нещо да си отиде. Да се трансформира, да се промени някаква ситуация при вас. Внимавайте за кражби, за измами, за такива дребни мошенничества. Бъдете много внимателни за някакви дребни неприятни случки, които така могат да ви развалят деня или настроението. И посланието тук е слънце и звезди. Насочили сте се към положителното развитие на нещата. Гледате напред към бъдещето с ентусиазъм. Може би някои от вас се интересуват от астрология, ще търсят помощта на консултант, може би. Това излиза като информация. Тук ми се струва, че ще имате някакви планове, искате да бъдете забелязани, правите абсолютно всичко възможно да ви видят. Така че имате някаква положителна настройка за нещата. Това виждам по картите. Надявам се да са ви били от полза посланията и преминаваме към
скорпионите. Скорпионите какво да очакват през седмицата 28-4 октомври. Скорпиони, вие ще трябва да взимате много важно решение. Ще се отсъди нещо, но в чия полза не знам. Тук темата за партньорствата, за справедливото решение, за търсенето на справедливост в живота ви ще бъде много актуално. Възможно е да се занимавате с някакви съдебни институции, с някакви договори, разтрогване на договори, разтрогване на партньорства. Но много, много важна седмица се очертава за вас. Ето и силата се потвърждава тук. Това решение, което трябва да го вземете, трябва да бъде подвластно на вашия... да проявите кураж. Ще се изисква от вас кураж, за да вземете това решение. Свързано е с семейство, с някакви имоти, къщи, наследства. Определено семейството тук ще бъде много централна роля, ще изиграе то. Ще трябва да проявите много голямо търпение и сила. Защото, може би, ще трябва да се разделите с нещо. Нещо ще ви натъжава през следващата седмица. Но още една карта, която показва взимане на решение. Хладнокръвие, търпение, да проявиш такт, но... Вижте, кралицата тук е доста, как да кажа, високо. Поставила си високи изисквания, но е готова веднага да среже, когато не й се отговарят на изискванията. Това са други странични хора. Това е от въздушната стихия, това е от огнената стихия. Това са хора, които... Някакъв бърз развой. Бърз развой ще се случи. Много бързо ще се вземе решение тук. Много огнена седмица, много страстна седмица. Това може да са някакви любовни стрели, защото тук да даде импулс, страст за случване между тези двамата. Определено любовна седмица, определено тук ще имаме срещи, много бързо ще се случат нещата, много бързо пламенно влюбване виждам при вас, скорпиони, но интересното е, всъщност, може би това сте вие, ако сте жена, гледайте за кралицата на мечовете, ако сте мъж, гледайте за краля на жезлите, но това са, между другото, доста подходяща двойка. Така че любовна ще ви е седмицата, свързана е с много силна страст, силна любов. Абсолютно и за създаване на семейство. Но много бързо ще се случат нещата, скорпиони. Аз чак съм изненадана. Но да видим и другите карти, какво точно ще ви покажат. Императорът... който доста добре се е свързал с справедливостта, но отново десятка чаши. Това е съпругът в тарото, но вижте, че жените ще срещнат много стабилен мъж за създаване на семейство. Това се показва при скорпионите. И страшният съд, което ще доведе до промяна, до пречистване, до катарзис и до вземане на морално решение. До морално решение. И отново слънце и звезди излезе, както и при раците и сега и при вас, така че гледате напред с оптимизъм към бъдещето. Явно навлизате в силен астрологичен момент. И Ленорман, какво ще ви? Кулата, което означава така професионален растеж,
работа с институции, някакви държавни институция, възможно е някаква сграда тук. Но професионален растеж принципно показва тази карта, но хайде още една ще ви изтегля. Писмо, някакви документи е възможно да уреждате при някой от вас, естествено, някаква новина, но може би документи трябва да уреждате. Това е посланието за вас, надявам се да съм ви била полезна и ще завършим с рибите. Рибите какво да очакват през седмицата 28-4 октомври. Дяволът. Тук излезе темата за изкушенията, темата за партньорствата, но тези силните партньорства, от които трудно човек се развързва, темата за собствеността, за изкушенията, това да си подвластен на някакъв порок. Тук е възможно някакво сдобряване да се случи между, примерно между вас и този крал или обратното, зависи от пола ви. Но това е доста дистанциран човек, който не подлежи и който не слуша своите чувства, по-скоро своята логика. Но имаме и звездата, сякаш тези двамата са се отдалечили, т.е. нямат контакт или пък имат някаква много силна връзка, но тук предстои някакъв конфликт. Възможно е да има някакъв разговор, среща, която да не завърши добре. Но акцента се пада върху взаимоотношенията. Излезе още един мъж при вас. Че и още един. И отново кралицата на мечовете. Тук ще се взимат. Ще се мисли много. Ще се мисли много, риби. Във вас е решението. Още го обмисляте, още го мъдрувате какво да правите, но сте готови да воювате. Тук имаме намесени двама мъже. Възможно единия да е съпруга, другия пък някакъв страничен мъж. Не знам точно, но доста силни като мъжка енергия. Още един път кралицата на мечовете. Абсолютно. Тук става въпрос за наистина за взимане на решения, за поставяне на ясни граници и за лекуване на стари рани. Също така. Възможно е да сте порязали някого, да сте се разделили, да сте си казали край с него, няма да се занимавам или с нея. Но в един момент идва силата, която така ще ви даде желание да простите на някого. Аз смятам, че ще има прошка тук, риби. И звездата. Звездата показва желание за прошка, желание за изпълнение на някаква ваша мечта, но и за лекуване на стари рани. Вижте, силата тук и звездата казва точно лекуване на раната на лъва. Да прости нещо, което от много време. Но има много тревоги. Много, много тревоги са надвиснали над вас. Много проблеми имате, риби. Много се, така, тревоги, наистина тревоги виждам. И вау, за трети път дама мечове. Това по принцип не е в най-изгодната позиция да се падне кралицата на мечовете. Явно някой е разярен тук. Някой е много наранен и обиден, но е много хладнокръвен, че и светът излезе и кулата.
много емоции. Може би или сте готови да се разделите с човека до вас, да го срежете. Много сте гневни. Много сте гневни. Но тук темата и за нещо, което да се роди при вас с много трудности, също ще е актуална. Но много силна седмица Риби. Аз просто няма какво да... То е цял низ от събития при вас. Но тук, как да кажа, или търпите от много време някаква връзка, която много ви нагнетява, много ви причинява дискомфорт. Има обсебване, има адикция, има пристрастяване тук в тази връзка. Кучето излезе, което означава приятелство, любов. Да видим ковчегът, което ще ви даде край на това приятелство, край на тази връзка. Тази връзка ще се трансформира тази седмица. Много важни събития. Да видим оракулът какво ще ви... Ето. Да възстановите силите си. Да се излекувате. Това излезе като послание за вас, Риби. Не знам, много бурна седмица, страстна седмица, в която трябва да се взимат много важни решения. Три пъти кралица мечове. Това е разярената кралица, която трябва да вземе решение, която е изпълнена с много тревоги. Пожелавам ви успех, благодаря за вниманието и ще се видим много скоро в следващ клип.